Как можем да бъдем сигурни, че ваксините не създават проблеми в дългосрочен план? Проследяването на ваксинираните деца в течение на десетилетия с цел търсене на неблагоприятни въздействия в дългосрочен план е неосъществима задача. А задържането на новите ваксини и неприлагането им при деца, които биха имали полза от имунизацията до получаване на резултатите от дългосрочните проучвания, е неетично. Един по-практичен подход е изследването на самите заболявания и търсене на факторите, които ги причиняват. Учените усилено търсят рисковите фактори, водещи до появата на заболявания, като злокачествените новообразования, инсулт, сърдечни заболявания, автоимунни болести. Провеждат се хиляди проучвания, изследващи стотици рискови фактори. Ако някое от тези проучвания покаже, че имунизациите представляват рисков фактор, незабавно ще научим за това. Никое проучване обаче не е дало подобни данни. Безопасността на ваксините е оценена на базата на данните от клиничните проучвания преди тяхното лицензиране и от проследяване приложението на милиони ваксинални дози след лицензирането им. Знаем освен това, че не съществува биологична причина ваксините да причиняват тежки странични ефекти в дългосрочен план. Над 50 годишният опит с приложението на ваксини показва, че вероятността една ваксина да доведе до непредвидима, нежелана реакция е изключително малка. Освен това, безопасността на всяка ваксина бива наблюдавана постоянно. При поява на неочаквана ваксинална реакция ще бъдат взети моментално съответни мерки.